And the army nation promy. Oh my god. Ain't no way. Pizza с swing. Масуинки, брат. Alright, let's take a bite. Много ли е добра, брат? Много ли е добра, брат? Не много. Хора! Това беше най-добрата пица, която някога съм пробвал в целия ми живот. Shout-out Insomnia, хора! Сумня, бачо. По-насам да брат, спри да мърдаш! Спри да мърдаш! Брат, спри да мърдаш! Спри да мърдаш! Брат, дай си Хвани крака! Брат, спри да реактваш! Йо! И какво става, хора? Анди Арми. Уф, Тя беше рейтинга на шляпата на тест. върно. Ми нямаше много вкус, брат, честито имаш. Чисти крака. Лазара, искаш ли хемороиди? Нека да знаете, той е висок 2 метра и има чисти крака и че те феминистка. Виж какъв е сладур, брат. Foster! Oh. Andy Army! Mm. Al Hinley Co. Avery Island, LA, made in USA, Tabasco brand, pepper sauce, 60 milliliter. Oof, oof. Man, this is Tabasco made from local sources from USA. I sponsored this tobacco brand actually. If you type in sponsor Maco code, you'll receive 40% discount on your first month on the orders on the Tabasco sauce, local made in LA. Ooh, Avery Island. gangsta shit. Alright, let's first try it on a tomato, motherfucker. Ooh. Wait, brad. Ooh. This is the Tabasco sauce and the potato chip. Ма той е пръст от цвет, брат. Аз ти казвам, брат. Отвратително. Пи, брат. Пи. За петичката, брат. За петичката. За петичката поста. Давай още, брат. Окей. Брат, това ми решил. Сега само warm-upвам към вкуса. Сори, брат. 2 hours later. Tomorrow. 3 hours later. The next day. 12 o'clock midnight. Many months later. Day 2. Day 3. Day 4. A few moments later. 2,000 years later. Окей. Warm-up ли бе, брат? Рано може да яза една птичка.
Не. Е, Не, ти няма много, трябва да свием joint все пак. а и бонга тогава. Ето. Абе дали е експаратно това? 25.8. Вчера, брат. А не преди един месец. Вчера преди един месец. Окей, аре. То за това изглежда така. Брат, много е настен. Ма буквално, то дори не е толкова люто, брат, просто... Аз ти казвам, брат. Ама на устната ти е някакво убийствено, брат. Това е най-лошата част от лютото, като ти е люто на устната. Като ти е люто на устната. Уф. Трябва ли да има трети рунд, брат? Да. Аре, шот дръж, брат, че му правим шот с Олио. Олио и табаско шот. Гледай сега, брат. Олио и табаско. Ма снимай как си трябва, брат, че това е за ютубър, то ние го ауро парваме, брат, се. W мако ако. W мако ако, брат. Брат. За малко повече вкус, брат. Не слагай толкова много. Толкова. Тубаското на месец, брат. Реално... Солидно. Толкова, брат. Солидно по. Толкова, брат. Няма пия това. Трябва някакъв друг разговор. На. Половината бутилка, копале. Дъмп на половината бутилка. Мастика. С мастика, брат. Аре. Имаш картофче. Имаш картофче вътре, брат. Брат, защото неща се повдигат такова. Мехурчета, брат, то бълбука. Копеле, какво? Химично пакуле. Какво се случва? Аре, брат. Хелна. Ма тя захарта... Моля ли прибор, брат? Писна ми да ползвам картофче като прибор. Не, брат. Ама трябва ми се захарта, копеле. Казвам те от Human Right-ове. Това в паколника, брат. Брат, ние сме новите Cancer Crew, брат. Ние сме новото Cancer Crew, е така. Аз ще получа кенсър. Аре. Взимай са. След захарта... Не е толкова лошо, брат, ама... Damn! Не, брат, по-лошо. Драйфа и през джама, брат. Няма драйфам, брат. Ще имаме... Не, спокойно, аз си драйфам, просто това е... Само това от Димитър Иванци щеше. И ще си измиеш зъбите, брат. Не, спок, брат. Като съм у нас сама. Са го помириши, брат. Са е съвсем различно нещо, брат. Не буквално. На кайсия мириш. Ми да, имаш. Създадохме кайсията, Имаше- брат. Теж на кайсия, бата. Имаш вкус на крек кайсия, брат. Това е кайсията точно преди да се превърне в ракия, брат. Имам чувство, че мастиката леко. И Лазар, и ти ли го опита, бе, брат? Брат, много е гнусно. Три от 10. Ми да. 3? Даде му 3, брат. Ми да, след захарта, според мен е 3 също. Аре, 3 глътки за 3 от 10. Ти взе 3 глътки, брат. Това ми се записа това, брат. И взе третата. И това беше хора, довиждане. Довиждане, хора. Не насилствам над човека зад камерата. Айде,
през прозореца, бе, малък, бе. През прозореца, бе. През прозореца. Ома!